Най-малкият кандидат и той. А и сега питката да дойде в средата. Най-малкият кандидат. Браво! Георги, бъдеш спей! И да видим сега къде е парата, кой ще е късметията, новия бен на Лозята. Анастас Георгиев! Честито, на вас се пада тази чест и привилегия следващата година да бъдете новия бен на Лозята в село Димитровче. Така, здравейте! Първо да честитим именния ден на всички валентиновци. Днес е Валентинов ден. Второ е китайската нова година. И трето е дена на пчеларя. А в село Димитровче празнуват Трифон Зарезанович, празника на виното и на лозята. Да ви е честито празника, нека да се пие червено вино, да се пие и да бъдете здрави и щастливи. Поздравям всички празнуващи, а сега ви пожелаваме една прекрасна вечер, един прекрасен празник, едно прекрасно веселие с много настроение, танци.